Време за освобождение. Ела тук. Стани. Във всемогъщото име на Исус Христос. Стани. Във всемогъщото име на Исус Христос. Ела тук. Вън! Стани. Вън! Вън! You can see this man falling under the power of God. Аз съм свободен. Благодаря ти, татко. Ела тук. Ти си свободен. Исус те обича. Благодаря ти, татко. Сега трябва да следваш Исус. Да, господине. Исус те обича. Благодаря ти, Исусе. Аз съм свободен. Искам да предам живота си на Христос и имам нужда от Божията помощ. Трябва да се науча как да следвам Исус, защото не съм го следвал както трябва. Когато се помоли за мен, никога не съм усещал такава сила пред живота си. Дойде чрез теб и просто ме шокира. Пушил съм, пил съм алкохол, вземал съм наркотици. От дълго време бях пристрастен и водих лош живот. Искам да предам живота си на Христос тази вечер и имам нужда от помощ. Благодаря ти, татко. Слава на Бога! Сега ти си освободен от духа, който те караше да правиш всичките тези неща. Както каза, искаш да предадеш живота си на Исус Христос. Исус Христос също е готов да те приеме за син. Амин. Благодаря ти, татко. Благодаря ти, Исусе. Аз съм свободен. Време за свидетелство. Казвам се Джозеф Райт от Мисури и съм на 22 години. Имах сериозен проблем в живота си с пушенето, алкохола, вземането на наркотици и много демонични неща. Но бях освободен. Свободен съм и се чувствам леко. Никога не съм се чувствал по-добре през живота си. От дълго време се молех за този ден. Благодаря ти, татко. Имах проблем в гърба и зрението. Може ли да ни кажете какво се случи, когато мъдрият човек Хари се моли за вас? Усетих такава сила, каквато никога не съм усещал през живота си. Беше като истински адреналин и напрежение, което премина през цялото ми тяло. Това е най-голямата, мощна сила, която някога съм чувствал от Господ. Може ли да ни кажете какво се случи по-късно, след като се помоли за вас? Гърбът ми спря да ме боли и зрението ми се подобри. Каза ми, че трябва да започна да живея за Господ и че Исус е готов да ме приеме. Това е голяма стъпка напред за мен, защото се борех с Бог от дълго време. И сега съм приет. Предстои да променя живота си с Божия помощ и ще спра да излизам с лоши приятели. Молим се с вас, всемогъщият Бог да ви даде благодатта да запазите тези благословения, правейки Словото Божие стандарт на живота си в името на Исус. Амин. Благодаря ти, Исусе. Аз съм свободен.